Ян специален поздрав да ви представя наказателя на всички видеооператори. Студио Лета! Това е супер професионал си, ако... Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Аз, Емилия и мой съпруг Димо имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно сватбения ден на нашите прекрасни деца Сиса и Илия. Тържеството ни ще се състои на 6 септември 2024 година. В ресторант Версай. Заповядайте от 18 часа. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Диаманти Бенд. А вашите красиви моменти ще запечата наказателят на всички видеооператори Студио Лента. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви. Yeah.